Четири лица са задържани за кражбата на луксозни автомобили. Сред тях е и полицай на ръководен пост в областната дирекция на МВР Габрово. Организираната престъпна група е действала от 2016 година. При обиска на колата на полицая са намерени 3320 лева. Схемата за придобиването на автомобилите е била чрез наемането им от Германия от подставени лица. Групата намира те наречените подставени лица, материално зависими хора, на които срещу ниско заплащане ги и биват извеждани в Германия, чрез неистински документи, български и чуждестранни, им се създава тъй наречената банкова легенда в Федерална република Германия. Тия хора им се създава трудов договор в Германия, банкова сметка и въз основа на тия документи получават найема върху скъпите автомобили, които след доставянето в България изключително бързо се закарват в действащи към групата гаражи, в които им се премахват всички проследяващи GPS устройства, пренабива се рамата, махат се и цели участъци от рамата, където има допълнителни, понеже по-съвременните автомобили имат повече от два набити рама номера. Впоследствие тези автомобили се продават на добросъвестни лица, като много често предварително се търсят и клиенти, които казват какъв автомобил искат и тогава се подхожда към намирането му. Все още не е ясно как точно автомобилите са били регистрирани, след като на каналите на КАТ една кола се проверява дали номерата на рамата съвпадат с документите от поне двама човека, но въпреки това нищо нередно не е било засечено. Това поражда и съмнението дали полицаят не е заставил и други служители да си затварят очите за крадените автомобили. Няма как да конкретизираме доказателствата и да ги ценим преди да сме събрали всички такива. Разпитвани са много хора, включая и други служители. Но кой какво е казал, няма как да изпаднем в. Няма как да конкретизираме. За престъпната схема германските власти са информирани от българските им колеги. Специализираната прокуратура ще иска на трима от задържаните мярката да бъде задържане под стража, а четвъртият се издирва с европейска заповед за арест.